Пепи, абе забравих да ти кажа. Онзи ден хванах един почти 5 килограмов шаран. Покажи го, де. Аз казах, почти го хванах. Здравейте, рибари, риболовци и вадичари! Вие отново сте с предаването още за риболова. Днес ще ви разкажем за риболова в язовир Батак. Ще ви заведем и до най-голямото пастърлово стопанство у нас. Ще ви разкажем и кой стана победител в състезанието по спортен риболов в областна дирекция на полицията в Благоевград. Подробности за тези и още неща ще научите, ако останете с нас до края на предаването. Язовир Батак е едно от най-притегателните места за риболов и отдих през лятото. Язовирът се намира на север от едноименния град. Дълъг е 17 км и широк 4. В курорта Циговчарк и край язовира има множество почивни бази и хотели. Повечето от дошлите тук да прекарат отпуската си риболовци обаче предпочитат да отседнат с палатка край брега. По този начин хем денонощно могат да наблюдават хвърлените въдици, хем да се наслаждават на водата и природните красоти наоколо. Палатки усейват язовирния бряг още от месец юни и могат да се видят чак до късна есен. Обичате ли да идвате на язовир Батак? Абсолютно. Всяка година със семействата тук почиваме. Отпуските си прекарвате? Да, абсолютно. Вземем отпуската, почиваме си, ловим риба. Това е отдих. Кълве ли как е? Горе-долу. Има слаба е рибата, ама има кълве. По кое време се обажда най-вече рибата? Нощно време. Само нощно. През деня не си струва много. Абсолютно. Редко. Предполагам, че не сте разочаровани, когато не се хваща риба от присъствието си тук. Но ние не сме толкова. Важното е почивката си изкараш тук добре. С какво риболова на язовира ви привлича повече от риболова на реката, например? На реката са по-специалните къмите, там блесни, докато тук е по-простовато. Дъно на плувка и си готов. Хвърляш въдиците и чакаш? Докато на реката си е места, пак трябва да си търсиш по-такива с спининги, с разни къмшици, с такова. И така. За каква риба ще хвърлите сега? Костурима, тук каракуда. Каква стръв сте приготвили? Различно. Черви, бели, турни, живи рибки имам, захранки, други отделни, царевица. И така. Дано да имате късмет на слука. А какво правите с уловената риба? Рибата я съхраняваме, като изкопваме една дупка, близо 50-60 санти в кофата, чистим я, солчица, риба, солчица и така се съхранява, нали, самата пръса е по-студена вътре и използваме като хладилник. И така, колко време успява да се запази? Точно толкова, колко една седмица, къде седим. Вие сте си направили и други удобства. Гледам тук, че шмичка, освен импровизирания хладилник. Така, слагаме една туба с маркучи, наливаме вода, така се мием сутрин, нали. Дупки изкопваме също за фърлене на букулка, после ги зараваме, нали, да няма толкова букук. Като дойдат след нас хората, да е по-чистичко. Немалко от пристигащите тук носят гумени лодки, с които навлизат навътре, най-вече за костур и шаран. Тези, които нямат такова съоръжение, могат да наемат лодка на язовирния бряг.
Освен да хвърлите въдици навътре в язовира, с лодката можете да се докоснете отблизо до птичия свят, обитаващ водоема, както и да опознаете далечните места и брегове, чието контури се виждат смътно от курорта Цигов чарк. Какви възможности за риболов предлага язовир Батак? Много възможности за туризъм, за риболов, за всякакви, за разходки. Сега каква риба излиза най-вече? Тук за каква риба идват най-вече риболовците на язовира? Има шаран, бяла риба, каракуда, червеноперка, костур. През този сезон какво върви най-вече? Какъв вид риба? Костур, шарана, бялата риба. Излизат ли големи екземпляри? Да, бая големи излизат. Има към 7-8 кг шаран се хваща на върица, бяла риба се хваща също до 10-12 кг. Къде излизат най-вече големите парчета? По кои места? Тук има една местност, казва се Чушмичката, там излизат най-вече, даже там излиза и толстолоб, това е тревопасно животно. На въдици? Да. Излиза ли на въдици? Да, на въдици. Ама той трудно се хваща, защото повечето е тревопасно и много трудно се хваща. Други места, предпочитани от риболовците, където се събира повече риба? Има почти навсякъде. Каква е предпочитаната стръв? За костура предпочитаната стръв може черви, бял, торен, рибки, на царевица някога. А на шарана повечето на царевица има и стереопорчета, такива, където са като царевицата оранжеви, бялата риба на блесна, червоперката пак на черви. Като особа просто, нали ви казах, това е тревопасно и много трудно може да се лови. Сутрин или вечер е така добрия период за риболуване? Вечер костура излиза по-навътре. Шарана повечето си е навътре. Повечето. Към 100 метра навътре, които може с върицата. Хвърли, някои отиват навътре с лодка, с колело, разпъват върицата, пускат бавно влакното и остават, докато тя кловне. С какво трябва да се съобразява един риболовец, за да се върне с добра слука от язовир Батак? Малко търпение и да хваща и преди, защото тя някога мами. Тук клъвне, ту не е лекичко като закачи и ти трябва да си на щрек да хванеш. Ако оставиш върицата, например, на земята и да чакаш, тя просто трудно да се хване. Че иска си постоянство? Да, иска си постоянство. Съвсем близо до язовирния бряг, срещу Цигов чарк, погледът привлича немалък остров. Местни хора разказаха, че преди време, когато нивото на водата в язовира било по-малко, до острова е прекарана питейна вода. На него също не липсват палатки. От няколко години запален риболовец упъва палатката си тук още в началото на лятото и остава на острова чак до есента. Преди около месец дойде, направи си палатка, има вода, тук сигурно да има газова ламба. Дойде повече от месец, той стои, хваща риба, живее си там, сигурно на почивка. Има едно кану, всеки ден идва тук, връзва го за нашия кей, с колело си е приспособил и ходи да зарежда, например, хляб, олио, каквото му трябва за необходимост, за ядене, качва се в кануто и пак се връща там. Даже преди няколко дни, една седмица изкараха едно семейство от Пазарчик тук, бяха за риболов и на почивка. Острова е обитаем и може да е за почивка, за туризъм, за всичко. За съжаление, с 8-те въдици, които носеше екипът ни, не успяхме да ловим кой знае какво. Може би защото не проявихме необходимото постоянство, за което стана дума, тъй като бяхме преди всичко на работа и имахме твърде малко време да хвърляме въдици. За сметка на това обаче се запознахме с дългогодишни риболовци и чухме наистина интересни риболовни истории. Avem romalin, avem pralalin, de gilaba taitechelas. Имаме едно корабче тук, с него се разкарваме и се казва Ох Бабачко. И една сутрин
видяхме един толстолоб 57 кг, когато го извадихме. И ги извадихме с кука. Той си стоеше отгоре. Това е най-големия куриоз, който се е случвал в нашия риболов. И когато го изкарахме, шефа даже ни повярва, че защото сме безвъдици, как сме го ловили. Колко време продължи борбата? Ими някъде около 20 минути. Той стоеше на повърхността и сякаш ви чакаше. Стои отгоре. Тя, когато е много топло, стои рибата отгоре на повърхността и има възможност с всичко да се хване. И извадихте късмета? Късмета ги извадихме 57 кг толстолоб. Сигурно след това трудно сте се справили при консумацията му. Консумацията беше, подарихме го на един приятел, който и той е запален рибар, но няма време и го подарихме на него. И така приключи този риболов. Трудно ли се хваща толстолоб, иначе как се лъжи? Лъжа се на китка магданос. Това сериозно? Сериозно, но рядко се хваща. Имате ли такива случаи, когато на китка магданос да сте успели да хванете такава риба? Само един. Само един, който може би се закачал на тройката, която слагаме отгоре на магданоза. Голям ли беше? Около 15 кг. Ако вие имате своя интересна история или виц, изпратете ни ги. Най-интересните от тях ще излъчим в някои от следващите ни предавания. Комшо, калвели. Комшо, тебе пита, бе, на тебе говоре, калвели, викам. Комшо, тия работи не са хубави, дето спиш с жена ми. Това и на вашето семейство не се окажда. Жена ти вика било убаво, ти викаш лошо е било, не ви се угажда. Така ли? Недалеч от язовир Батак високо в планината се намира най-голямото рибовъдно стопанство за пастърва у нас – Тошков чарк. Според неговия управител Никола Урумов, преди 20 на години стопанството е било най-голямото и на Балканския полуостров. Докато пътуваме към Тошков чарк, преминаваме през природни кътчета, чиято красота едва ли може да се опише с думи. На много от тях ни се иска да спрем, да хвърлим въдици и да се насладим на природната картина. Но всяко нещо с времето си. Стопанството е създадено през 1962 година на базата карстовия извор, който виждате отзад. Той е с непроменяема температура. В района тук на стопанството е с 350 литра дебит 7 градусов и предимно за речна пастърва и така наречената нашата балканска пастърва. От началото е създадено с два малки басейна, които след това се преустройват на 8 землени басейна с водна площ 8 декара и с люпилна, която в люпилна е модернизирана и може да произвежда до 10 милиона зарибителен материал от речна пастърва. До 1985-90 година в стопанството се произвеждало някъде около 4,5 до 5 милиона зарибителен материал. Но със свиването на пазара след това, производството на речна пастърва се намали някъде максимум от 500 до 1 милион зарибителен материал.
Намираме се в люпилната на пастърово стопанство Тошкочар. 5 инкубаторите за малки рибки, където в момента в тези вани има някъде